В началото на този месец община Варна започна масирана разяснителна кампания по райони, свързана с съставянето и регистрирането на технически паспорти на съществуващи строежи първа, втора и трета категория. Паспортизацията е задължителна съгласно изискванията на наредба от 2006 година за техническите паспорти на строежите. Крайните срокове бяха удължени, но повече информация отново по тази тема ще получим в следващите минути от инженер Петя Димитрова, главен експерт регистрация строежи в район Младост във Варна. Добро утро! Добро утро! Инженер Димитрова, говорихме вече и с районния кмет на Младост, господин Христов, по тази тема. Не е тайна за нашите зрители, но се надявам да са наясно с сроковете, с които разполагат, за да свършат тези свои задължения. Да кажем пак, според категориите, какви са сроковете, в които трябва да бъдат направени техническите паспорти и може би да кажем кои строежи, каква категория са. Да. Съгласно наредба за техническите паспорти, срока за изготвянето им първа, втора и трета категория на строежите, това е до 31 декември 2014. Това са сградите, които имат височина над 15 метра. Съответно, следващите срокове за другите сгради, четвърта категория, са до 2016 година. Те са до 15 метра височина. И до 2018 година това са пета категория, които са до височина 10 метра. Това са основните изисквания. Всъщност, идеята на техническия паспорт е да се установят основните параметри на самата сграда, характеристиките ѝ и съответно дали тя е устойчива на земетръс, което е много важно за нас. Като във всеки един паспорт има основни, значи първото са основни характеристики и параметри на сградата, следващото са мерки, указания за поддържане на строежа, съответно и някакви основни ремонти, ако се налагат за самата сграда. Другото е поддържането и експлоатацията на сградата и част енергиен паспорт, което съответно не важи за старите и съществуващи строежи. Енергийният паспорт е задължителен за всички нови сгради. Съответно и техническите паспорти са задължителни при новите сгради след 2007 година, които получават удостоверение за въвеждане или така наречения акт 16. Съответно за старите сгради, съществуващи строежи, пак повтарям, това е тези сроковете, които цитирахме преди малко. Да. Уточнихме наистина това, че става дума за сградите до 2007 година, защото след това те вече имат технически паспорти. Няма да имат този проблем жителите. Да, в район Младост обаче не знам дали е така района с най-много високи сгради, но със сигурност така има много високи сгради. Имате ли опасения в този ред на мисли, че ще има хора, които няма да спазят крайните срокове? Ами да, имаме такива опасения, защото по данни от етажната собственост имаме регистрирани около 1300 етажни собственост. Другото, което е, има и промишлени сгради, което също в момента общо взето ние се говорим основно за панелните блокове, но всъщност то засяга и другите сгради, които са пак, повтарям, първа, втора, трета категория, които там влизат и промишлените сгради, които също не са малко. Надяваме се тайничко хората да успеят в тези срокове. До сега постъпвали ли са въпроси в районната администрация? Да, доста. Значи, пак го казваме в ефир, нашите приемни дни са понеделник и четвъртък от 9 до 12 за всички граждани, както и абсолютно всички дни. Освен тези, които споменах, ние сме на лице в сградата, може да заповядат в стая 20, етаж номер 2. Съответно, нашия стационарен телефон също винаги отговарям на него. Когато имат въпроси, сме на среща с каквото можем, ние ще помогнем. Затова сме администрацията. С какво... Значи, всъщност, основните въпроси, които притесняват хората, това са откъде да започнат, първите стъпки. Това е, мой съвет е да свикате едно общо събрание в входа, в блока, на което да говорят за този въпрос, който е много важен. И вече в последствие да си намерят строителна фирма, надзорна фирма, а повечето хора казват къде. Това е също основният въпрос. Мой съвет е, всеки един има достъп до интернет пространството. В сайта на ДНСК има списък на лицензирани фирми, които са получили такъв лиценз от Министерството на регионално развитие и благоустройство, които могат да осъществяват тази дейност. Другия съвет е строителната камара, където там има списък на лицензирани лица, които имат възможност да правят това. Това са колегите, които са с пълна проектантска отговорност, които могат да изготвят такъв паспорт. Нали? Но основно трябва първо да се намери проектната документация на един блок, за да могат да се видят дали всъщност те са по този начин, както са одобрени проектите, нали? Самите чертежи. Последствие се прави един оглед от екип проектанти и вече на база на огледа те
ще изготвят самия паспорт. Много важно нещо, което трябва да направят самите собственици, е да сключат договор, когато се спрат на дадена фирма. И в който да са указани сроковете за неговото изготвяне, съответно могат да изискат да им бъде офертата да бъде приложена към самия договор. След което вече, като бъде изготвен самия паспорт, те идват и го регистрират в съответната районна администрация. Като срока тук е веднага, стига, нали, да всичко да е изрядно в документите. Всъщност изисква се да бъдат два броя технически паспорт на хартиен носител и един брой на магнитен носител, като след като получи регистрационния номер при нас, един брой остава за администрацията, който се архивира, и един брой остава за собствениците. Като, разбира се, след това се прави едно копие, заверено вярно с оригинала, и трябва да се регистрира и в агенцията по кадастър. Това е също важна стъпка вече последствие. За целта обаче, доколкото разбирам, трябва да бъде избран един отговорник на тази етажна собственост, който да движи нещата. Къде се съхраняват тези документи по принцип, които първо трябва да намерят? Да. Ами лошо е, че през годините, смисъл, това е документацията основно първо се търси в голяма община, проектната документация, защото там са по-старите блокови, архива е там. Иначе има в районните администрации, но това е в различните години, различните периоди. Това също днес не е проблем по принцип за хората, докато установят. За по-сигурно да търсят в община Варна. Да. И след което, ако вече не се съхранява при тях, те ни препращат по компетентност при нас в нашия архив и там търсим дали имаме тази документация. Подготвени ли сте за случаи, в които може би тази документация не е налична? Да, подготвени сме. Значи това е също проблем, който притеснява хората, но всъщност няма от какво да се притесняват, защото ако не се открие такава проектна документация в годините, има вариант този паспорт да се изготви. Това става като се заснеме блок. Той така ли не се обследва, защото строежите са стари. Има начин да се изготви това, така че това не трябва да ги притеснява. Скъпо струващо ли е изготвянето на технически паспорт, без да назоваваме... Да, разбрах. По принцип, по-лесно знам, че става, когато се намери проектната документация. По-лесно ще бъде за самите колеги, които ще го изготвят. Защото когато имаме чертежите и проектната документация на строежа, е много по-лесно и е достатъчен само един оглед, когато това нещо може да се прецени и да се изготви самия паспорт. Предвидени ли са санкции в случая, в който вече техническия паспорт е на лице, но има и някакъв вид предписания за извършване на ремонти и така нататък? В самия паспорт, ако се налагат някакви такива предписания и са описани от колегите, които са го извършили, там ще бъде указан срока, за който те трябва да го извършат. В смисъл, той няма да е по-малък от периода от 3 години. Така че вече самите собственици на сградата трябва да си планират самите текущи ремонти, които им предстоят, които се налага да ги направят. Но всъщност паспортът е много важен и за това, че много хора не го знаят това. До края на годината, специално за първа, втора, трета категория, които нямат изготвен технически паспорт, след като минат тези срокове, всъщност те в една сграда имотите няма да могат да бъдат давани под наем или да бъдат продавани, когато няма технически паспорт. Това е много важно. Да, а това е уточнение, което да. Мисля, че така много остана... Много малко хора го знаят това остана, нещо. Да, в периферията на основните разговори. След, значи от 2015 година, ако една сграда няма технически паспорт, няма да може да бъде продавана никаква част от нея. Да. Това е сериозна мотивация, за да бъдат по-стриктни хората. Като казах обаче санкции, да уточним, и ако не бъдат направени тези технически паспорти до 31 декември 2014 година, какви са последствията, освен че няма да могат да бъдат извършвани сделки? По закон трябва да се съставят актове. Няма повече от срочки? Не, за сега поне по наредба сроковете са такива. Планирате ли, ако видите наистина специално във вашия район, че... хората се бавят, не се случват нещата както трябва. Ако трябва вие да свиквате общи събрания или някакви други... Да, планираме такива. Ние вече имахме едно такова събрание преди 2 седмици. Планираме нови такива, включително и така наречената работна група, в която, нали, участваме заедно с колегите от етажната собственост.
с което, пак казвам, ние сме на линия. Винаги сме на среща, когато имат някакви въпроси, могат да задават на стационарните ни телефони, включително и в сградата, могат да дойдат на място, когато имат някакви притеснения, въпроси, които ние можем да помогнем, сме винаги на среща. А по отношение на собствениците на тези промишлени сгради или други строежи, които не са жилищни, но също са в този списък? Да. Ами там всъщност получаваме информация от отдалечен достъп до кадастъра. И ние сме изискали разрешението за строеж от голяма община, защото тогава правомощията са били пред тях. Те са били органа, който се издавали такива разрешения за строеж. Ние ги имаме при нас като информация и оттам вече ги изискваме, за да видим дали това са същите собственици. Съответно, те ще получат също писма, както и абсолютно всички собственици от панелните блокове. Също така сме подготвили указания, с които ние помагаме на хората, които са като основни стъпки, които да им помогнат за самото изготвяне на техническия паспорт. Основните всички въпроси, които се сблъскват с тях всеки ден и които ги притесняват, защото е нормално хората да не са запознати. Всички казват, нали, защо сега? Всъщност наредбата е от 28 декември 2006. Сроковете се увеличиха два пъти. Удължиха се. Дали има ентусиасти, които вече са направили техническите си паспорти? Има, да. Има хора, които имат регистрирани паспорти, има хора, които в момента са в процедура. И вече сами те си преценяват, защото много често те задават въпросите. Самата надзорна фирма с какво се ангажира? Това си е абсолютно ангажимент, който те помежду си трябва да го уточнят. Дали то да бъде само за изготвянето на самия технически паспорт до неговото регистриране или да бъде от набавянето на проектната документация до регистрирането на паспорта. Това вече трябва да си го уточнят те помежду си. При нас, нали, ние винаги можем да съдействаме относно всички въпроси, които ги касаят. И другото, което е вече при нас, когато идват да регистрират паспорта. Има ли в район Младост сгради, които са културни паметници или архитектурни? Да, има, но всъщност нас основно ни притесняват тези всички сгради, защото в нашия район въобще не са малко. И по-скоро в момента вниманието ни е насочено към панелните блокове, защото те са доста. И не е много трудно, защото в един блок имаме много собственици, е много трудно човек да свика на общо събрание да се реши този проблем. Това е трудно за по-малките кооперации, какво става за големите блокове. Е. Аз ви попитах само, за да можем все пак да споменем и това. Спомням се, че с регистрацията на тези сгради, които са архитектурни или културни паметници, имаше нещо по-особено, трябваше да се регистрират и в Министерството на културата, ако не се лъжа. Да, така е. И това пак е ангажимент на собствениците. Да, така е. Те са, понеже строежите са частна собственост, и заради това е така. Аз все пак се радвам, че вие сте се наели да помагате и да разяснявате на хората, при положение, че вашата функция в случая е просто да регистрирате и нищо повече. Да, така е. Но се радвам наистина, че приемате така при сърце тези въпроси, защото е много ужасно лошо, когато човек не знае какво точно така, трябва много да направи. Е трудно. Да. Благодаря ви за този разговор. Сигурна съм, че сме били полезни. И, уважаеми зрители, за всеки от вас, който има още въпроси, нещо друго не му е станало ясно, дали ще се обадите в ресорната дирекция в община Варна или в район Младост, също в стая 20, разбрахте, ще отидете в някои от приемните дни. Намерете начин да получите информацията, която ви е необходима. С питане и до Цариград се стига, както казват старите хора, така че имате този ангажимент и трябва да го свършите. Да се надяваме, че ще стане по по-лесния за вас начин. Благодаря, инженер Димитрова. Пожелавам успешна кампания и успешно завършване на тези срокове. Благодаря.